вълната. Син, орале, какво ми стана? Ето ме, че съм бил да помни, това е моето бил. Ти песняченът е за това е строго за време. Напомни от мене ме, той не бива вече чудото нещичко да пие, без да пие. Обещавам тази грешка не се повтори вече. Здравей, бабо Мека! Ти ли си моята майка? Аз да съм твоята майка. Ти чуваш ли за пиленце? Виж какво си малко. Имаш чоп на немо тук. Имаш перушина на мекожу. Ти ли си моето детенце? Довиждане, пиленце, ще намериш твоята майка. Кученце съм малко, ме нарича Шарко. Ба, ме нарича Шарко. Ба, ме нарича Шарко. Здравей, къде отиваш? Отивам при дед на гости. За съжаление, мене няма дома. Тогава къде си? Отивам при дед на гости. Ясно знам, че и мене няма дома. Ти къде си? Отивам при дед на гости. Много жалко, нито ти, нито аз не са у дома. Какво да правим? Ай, ще погледам. Може някой от нас се прибере у дома.